Община Русе премахна изсъхнало дърво след сигнал на ТВН. За опасния сълкъм алармираха наши зрители. Той беше надвиснал над пътното платно на улица Пристанищна до сградата на транспортна полиция. Хората избягват да минават в района вече месец. Последната сеч там е правена през пролетта. Тогава дървото не е премахнато заради внушителните си размери, обясни директорът на отдел екология в община Русе Георги Игнатов. Още днес изсъхналото дърво беше премахнато. Масова сеч се прави през ранната пролет и късна есен. Целогодишно се режат дървета, клони или храсти, които застрашават живота на хората или пречат на движението по пътищата.